Над 10 000 лева бяха събрани на благотворителен концерт в Разград за лечение на ученик от гимназията с преподаване на чужди езици Екзарх Йосиф. Вице-президентът Маргарита Попова се включи в инициативата, както и бизнесмени, политици, община Разград и много граждани. Концертът бе изнесен изцяло от ученици. В програмата имаше над 30 изпълнения – сценки, народни хора, индивидуални вокални изпълнения, танци и инструментални изяви. Днес е специален ден за нашата гимназия. Всички участници в днешния концерт, зрители, изпълнители, сме обединени от една кауза. Кауза, която надскача грижите на ежедневието, ежедневното ни съществуване, боричканията за власт, интригите, омразата, завистта, похвалите и обидите. И тя е да помогнем на Станислав. Затова сме тук днес. Вице-президентът Маргарита Попова и сътрудниците й се срещнаха с кмета на града Денчо Бояджиев, председателя на Общинския съвет Милена Цанева и със заместник областния управител Галина Георгиева. Те представиха актуалните въпроси, по които местните власти работят в момента. Разградска община, която стои в момента е най-голямата община в Разградска област, центъри на областта, 22 населени места, град, който е на средно ниво областните центрове в страната. В общи линии ние сме селскостопански район, стана въпрос преди малко в нашия предварителен разговор. Това е зърно-производителния район на България. Както ние сме свикнали да се казваме жителство на това. Зърнопроизводството, че имате възможност да минете така през района, е приоритет. При нас няма много обработваема земя, всички са обработвани. И основно е в арендната форма, има арендатори, които са с над 100 000 декара земя. Модерно, съвременно земеделие, модерни арендатори. Каузата да спасим децата е сред приоритетите, на които Маргарита Попова е посветила дейността си. Преди няколко месеца тя е организирала в президентството среща с директори на езикови училища, сред които е бил и директора на Разградската езикова гимназия Печо Георгиев.